нашите приятели от Македония току-що завършват късото трасе на Белазица Skyrun. Как беше, момчета? Отлично, за мен е първ път тука и първа по-голема ултрамаратонска тръка. До сега само на 16, повече нямам търчано. Ово е екстра, супер организация, убавини на Белазица, презадоволен. Браво! Ами, и аз също съм задоволен. Планината е прекрасна, организацията е исто. Задоволен от Петрич, от Белазица. Много хубаво трасе. Кое беше най-хубавото на Белазица? На Белазица? На трасето, дето видяхте днес. Ми всичко. Всичко хубаво. Браво. Кое беше най-трудното, най-тежко? Най-трудното, разбира се, Радомир. Ама си струва да се види отгоре гледката, да, панорамата. Време, време. Време да се пробва. Браво. Що ги кажете на другите македонци? Да идат ли да другата идат, година? Секо, сигурно да идат. Побела. Да видят, че да. Е убавина. Заедно с нас и ние исток ще дойдем другата година пак. И додека се организира Белазица Skyrun, ще дойдем всекоя година. Браво. Айде, чекаме още македонци другата година. Айде. Благодаря, момчета.